Здравейте, уважаеми зрители! Започва мача между Байер Леверкузен и Левски в Шампионска лига. Първа топка е за Левски. Сега Роналдо! Можеше да се получи много интересна ситуация. Диамотен трябва чист. Не! Ортега! Няма кой да му влезе! И най-сетне му влезоха двама играчи на Левски и той се пресни и Пламен Илиев също. Жунио сега към Роналдо, отнета му и топката. Жуниньо към Роналдо. Към Калво. Удар на Калво! Сега Шап. Ортега. И го Иванов там трябва да се намеси се. Кристиано Роналдо. Пас към Лео Меси. Меси не можа да подаде за Калво. Шап се намеси. Гастро. И сега атака за Левски. Кастро се контузи. Разтегнал е нещо. Вероятно бедрен мускул. Се тръгна сега, Пламен Илиев излиза и боксира. Тони Калво. Бендер. Кислинг. От толкова бързо не дай господа, не можах чак да му кажа името. Пас за Роналдо. Отнета му топката. Корука. Баща там се намесили. Не успя удари. Това е гол. Ето, че Байер Леверкузен открива резултата на стадион Георги Аспарухов. Това прави задачата на Левски още по-трудна, защото това е гол на чужд терен. Много хубава атака за Байер Леверкузен и тя доведе до 1-0. Грешка в защитата на Левски и резултатът е открит в полза на Байер Леверкузен. Подава фланга Жуниньо. Че мисли Жуниньо? Жуниньо! Пас! Не можа да му мине паса. Центриране. Тони Калво да с глава! Не можа и Тони Калво също да се разпише в този миг. Близко беше той, но не може да се разпише. Меси. Роналдо. Калво! Удар на Калво! Спасяване! Много добра атака за Левски. Меси сега ще центрира. Центриране на Меси. И Иванов там не можа да играе точно както трябва. Жуниньо. Пас на Жуниньо. Роналдо! 1-1! Ето, че Левски София изравнява резултата на стадион Георги Аспарухов. 1-1. Левски изравнява чрез гол на Кристиано Роналдо. Красиво попадение. Не беше чак толкова красиво, колкото беше хубавата асистенция на Жуниор Жуниньо. Левски им трябва победа, за да си осигурят добра преднина преди мача в Леверкузен. Кадлет. Ортега. Кадлет. Центриране сега. Удара с глава. Пламен Илиев трябва да го лавя.
улавя Пълен Лев, Орден Старокин. Как ли ще се развие тази атака за Левски? Пас към Антонио Калво! Калво! Какво ще измисли испанеца? Удар на Калво! 2-1! Пълен обрат за Левски София! Ето, че Левски обърнаха мача в своя полза. Но да видим пък отговора на Байер Леверкузен. Специалните танци на Тони Калво са нещо интересно много дори. Гол на Тони Калво, с което Левски обръщат мача. Жил се хвърли тук, но и той не знае за какво, за шпагат. Меси не можа и той да го направи. Старокин също беше финтиран. Владо Галшан трябва да се намесва. Центриране сега! Исил. Ортега! Удра на Ортега! Пламен Илиев стабилен. Илиев. Иво Иванов. Кристиано Роналдо. Меси. Калво. Меси. Кислинг. Гаджев. Жуниньо. Калво. Как ли ще се развие тази атака за Левски? Калво! Жуниньо! Какъв пропуск на бразилеца Жуниор Жуниньо. Шап. Даниел Димов там ли ще може да спре? Кислинг! Удар на Кислинг! Страхотно попадение! 2-2! Байер Леверкузен изравнява резултата! Какво великолепно попадение за Байер Леверкузен! Ето, че Байер все пак отвърнаха на удара с удар. Или по-точно на огъня с огън. Не знам как, обаче имаха късмет Байер Леверкузен в този миг. Да видим пък сега отново отговора на Левски. Роналдо. Жуниор Жуниньо. Жуниньо. И това е ъгов удар. Меси ще го изпълнява. Центриране на Меси. И Уилмов там с глава! 3-2 за Левски. Но според мен това беше чист автогол, защото Иво Иванов игра с глава и тя се удари в някого. Вижте. Трудно ми е малко да преценя. Да, автогол. Вижте и на повторението. Да, чист автогол. Иванов я отпрати и си там Байер се вкараха без да искат. Ортега. Иво Иванов. Владимир Гаджев. Меси. Какво ще мисли аржентинеца? Удар! Роналдо! Удар на Роналдо! Много силен обаче. И това е край за първата част. 3-2 за Левски.